И той тръгна. И Петър слиза от лодката и все едно стъпва по земя. Все едно стъпва по земя и тръгва да ходи по водата. И докато ходеше по водата, той не си мислеше, че ходи по вода, но той си казва: аз стъпвам на здрава основа. Аз ходя по здрава основа. И той гледа право към Христос. И в един момент обаче, когато погледна бурята около него, започна да потъва. И тук проблемът не беше във вълните. Вълните си бяха там и ако ние четеме внимателно, бурята спря, когато Христос се качи в лодката. Тогава бурята спря. Бурята си беше още там. Обаче Петър оставя бурята, поглежда към Христос и тръгва по вода. Обаче в един момент се сеща, че има буря. Казва: чакай, какво става? Поглежда настрани, наляво, надясно и гледа ветровете, вълните и в един момент идва паника в него. Проблемът беше в неговия поглед. В това към кое и към какво гледа.